терминът секствам? Я да чуя с пляскане, секствам. Добре, някой знае. Другите се отглеждат, викат, пещера ли сме живели? Спокойно, аз го раздах доскоро, обяснявам. Секствам, това е смесица между текствам и секс. Тоест, да си пишеш с някого за секс. Или по-скоро, секствам, това е чат между двама души, в който единия пише на другия какво иска да го направи, като попаде в леглото, или какво очаква другия да направи с него. Пример. Георги, нямам търпение тази вечер да ми сложиш белезници и бавно да проникнеш в мене. Сент. О, аз също нямам търпение да го направя, Иване. Пример.